Здравейте хора, аз съм Антони. Днеска ще е второто ми видео на Blox Fruits. Сега очаквайте, че ще отидам при един мой приятел, дето и той снима. Дитко! И аз идвам да снимам с тебе! Приятели, ако съберат тези 40 750 боя, ако ви събрали лече да рекрута, аз съм гръбна. Айде, ходила клика фана във водата. Хора, сега джойнвам един мой приятел, ако го чувате, той просто и той говори, защото той прави видео, както ви казах. Хора, аз имам в другата... Аз сега отивам тук. В другата стая само му каза. Дитко, че от кой отбор си? Добре. Защото и аз съм Марине. И аз съм на джангъла. Ето! Видяхте. Здравейте хора! Аз съм пред екрана на Дитко! Да бе, аз идвам за мисия на Горила Кинг. Чакай, че падаме бай Гошо. Хора! Здравейте! Отивам вземам... Да, модерен съм. Абе! Добре. Хора, съжалявам, че не ми обръщам внимание, но първо говоря с приятела ми. И той не обръща внимание на него. Кой бе? Колко стенки ни трябват? Да. Чакай, че аз съм объркан. Само виж ми силата, новата. Драгън! Драгън! Драгъне! Този драгън! Ба! Хора! Хора, той има новия фура драгън! What the... Мале! Не бе! Горила Кинга. Мали! Хора, тук има драгън! Той има фрукти. Бате! Къде си? Става нормален. Да бе, той. Се върна хора, когато Горила Кинга се спални. Хора, продължава видеото! Нали, чакай да видя. Да, продължава видеото! Защото сега ще видим Горила Кинга. Не трябва да си изпълня новата сила. Чакай, че аз съм малко станем и не виждам. Как е? Моята сила е много хубава.
гледате как бим! Пират! С Буда! Да бягаме, че тук има май с Буда. Такъв. Пират с Буда. Драгъна май е тук. Къде е, бе? Ето го, дед беше Драгъна. Колко трябва да бъде? 37 000. Дитко! Да отиваме на някакъв друг остров. Ела, при кораб. Рокет. Ела при корабите, аз ще закова. Ще взема някаква лодка и ще отидем на друг свят. На друга планета. Аз пък на друг планета. На друг остров ще отидем. Аз само да... Не! Шубра. Не! Аз заседна. Седи, бе! Аз хора спирам за малко видеото, докато не намерим нов остров. Хора! Как е на нов остров? Да вземем, мисля, долната дето е за по-силните. Дето пише Desert Officers. Ела, долното дето е. Desert Officers с О. За тях ли си? Аз знам къде са. Извикай всички. Аз извикам всичките. Да ги бим. Имаше ток. Извикаме трима още, когато се спаунат.
И двамата ги бим. Колко се убил? Колко? Двама се убил. Аз 4. Не. Не идвай да убиваш ме. Добре, ама не би мълчи. Като дойдеш. Остави ги. Убих един. Ай! 87! Ти готов ли си с мисията? Готов ли си с мисията? Ти направи ли мисията? Какво? Колко си убил? Колко? 3. Хора, такова, ще спра видеото за малко, докато не се върши моя приятел. Хора, сега отивам аз на джангала в Blox Fruities и ще си купувам Fruities. Ботнах се! Чайче игра с химикалка. Хора, моля ви се, абонирайте за канала ми и за канала на Юрбоди, който е Дитко, моя приятел. Дето си говорим с него и той снима видео. Ай, където от джунгъл. Къде е тази джунгла? Чакай, че скочих. Не. Чай, бе, как скочих от кораба. Ай. Аз. Е там е. Викам с където иде да карам. Както и да е.
Стигнахме до нещо. Брате. Не! Аз се бъркам нещо. Хора, пътуваме. Ето я, видях я. Хора, като купа фрут, може би ще приключва видеото. Аз като купа фрут, ще приключва видеото. Надявам се да е хубав фрут. Хора, вземем да купим фрут. Хора, надявам се. Чакай, май мене! Дай да чуя на този бутон. Има ли... Не, тук има пера, той ще наубим. Да убим първо него. Убивай го. Какъв? Чакай час. Не виждам. Не, смок фрут. Какъв? Това късмет. Не ми се падна си. Смок. Чакай, аз тя го свършвам сега. Бях сега два смок фрута. Го изям. Сега се загубих силата. Ти нищо не прави. О! Не бих пълната силата на маймуна. Хора, аз приключвам видеото. Сега хора, приключвам видеото. Абонирайте се за канала ми Ваня Крумова И за моя Юг Бобо. Юрбоджи! Да. Хора, абонирайте се за моя канал и за канала на Дитко Юрбоджи. Сега Дитко и ти кажи нещо. И да съберем някъде към 300 лайка. Ако искате, лайквате. Ако искате, се абонирайте. Които ни лайкват, че такова и не се абонират, са значи хейтъри. Да. И намразят. И Грешно. добре, приятели, довиждане, чао. Хора, на приятела ми свърши видеото и само ето ще свърши. Казва го като. Знаеш ли? Знам, чакай. Хора, това беше от мене. Чао!